Здравейте! Аз съм Ирис. Родена съм от истинска художествена рисунка, създадена от Иринка. По-късно бях анимирана с помощта на изкуствен интелект, за да представя нейния терапевтичен канал в YouTube. Иринка ме кръсти с името Ирис. Име е с латински произход, което означава дъга. Моето изображение с разноцветна коса символизира дъгата и олицетворява спектъра на светлината, цветовете, емоциите и вътрешния свят на човека. Каня ви да влезете в това пространство, създадено за вас. Място, където рисунката, светът, историите се обединяват, за да успокоят ума и да се погрижат за душата. Видеята използват визуални и слухови стимули, с анимирани изображения и релаксираща музика, емоционалната регулация и намаляване на тревожността. Някои видеа разказват истории, други канят просто да почиствате, да си представите и да си починате, ако усетите, че това пространство е за вас. Бъдете добре дошли